малко по-различно видео, тъй като освен, че направих победа, както се видяли в заглавието, направих 200 краун уина. И за моя голяма чест съм първият българин, който всъщност да стане 200 краун уина. А за тези, които не знаят какво означава краун уин, това означава всъщност да направите победа, докато притежавате корона във вас. Не че са кой знае какво те корони и краун уинове, ама грайнда в мене е вечен. Също нека пробваме да направим 200 лайка за 200 краун уина, 200 лайка. И също искам да кажа, че съм изключително щастлив, защото най-после Discord групата ми е оправена и е готова. Шаут-аут за Тревишко, който ми помогна страшно много. В момента в нея има само 10 човека, така че може да се присъедините и ако имате някакви въпроси да ги зададете. Също искам да кажа, че от сега нататък в нея ще качвам колкото се може повече информация и ликове за самата игра. Има много неща, които може да правите в моя Discord сервер. Също може да си намерите играчи и различни хора, с които да играете или да ви станат дуо или трио партньори. Да пращате сапорта кредит.